Да бутна. Да те бутна. Да те бутна. Ajde, koja sam ti više ne gore? И какво друго? И отдолу. Дръжката на къде? Напред. Ама той долу почва. Случай, кажи нещо, някаква новина. Да. Знаеш ли? Забравя ли? Да, за сега мълчат. На втори май, че почивам и ще я с Спартак Пловдив, ще да ги гледам. Охо. Къде се качи това? Ладно. Добре. Всичко е под контрол. Това е Луми, дясното. Ще я говоря за футбола. А. Дясното коляно, десния крак ми дал откат. Сериозно? Да, от едно известне. Сутринта, като идвам на работа, викам, чакай да потичам. Като тръгна 5-6 спачки, не мога. Нещо ми са... Трябва да загряш. Не. Аз пак бях отпуска на село, хвърля много труд, там една каштурка и горе на покрива. Тя не е точно, на покрива все пак. Слизане, качване и накрая възможно да се разтегна нещо колените връзки. Сега да кажем, сега в момента нищо няма. При леко движение, веднага. Трябва да се мажеш с нещо. Аз употребявам там едно мазуло, лекар ми изписа, моя личен лекар. Не, тук.